Много хора станаха. Прекалено много хора станаха. Не знам дали ме чувате, дали ме разбирате. Чувате ли ме добре? Добре. А именно кастинга на новия ми филм Вяра. Вижте за какво става. Здравейте на всички. Аз съм Жорката Радков или Георги Радков. Студент съм в момента четвърта година. Трябваше да съм дипломирал тази година, но поради инцидент не можах да продължа с ученето си и в момента трябва да се дипломирам с един дипломен филм. И този дипломен филм се разказва за едно момче в инвалидна количка, с жестомимичен език работи и говори. След това има танци с него на инвалидната количка, момичето също. Леко драма е, няма комедия, повече драма, отколкото комедия. Така че с влизането си всеки един от вас ще се представя, как се казва, малко повече да разкаже за себе си. Ще му задам няколко въпроса първоначално, а след това ще дам няколко актьорски задачи индивидуално и след това с приятеля ми Марти ще направим няколко актьорски игри в сцени от самия филм, за да видим как ще се справите. Много ще ми е важно, ще ви дам една подсказка. Предполагам, Хриси ви е казала, че трябва да изтанцувате нещо. Много ми е важно това, защото в филма има танци, както казах. За момчето ще бъде много важно актьорската игра с лицето и за момичето също. Вече съм снимал един филм, в който има танци, но с актьорската игра на лицето им кусаше това нещо и беше плоско. И това беше не е много приятно за гледане, не беше добре. Да. Това е очите. Киното играе с очи. Точно така. Без да преиграта да дигаме веждите като старо театър. Много ми е важно да акцентирате върху лицето си, с мимики, с емоция да играете. Защото ако примерно направим някакво движение, да кажем, вдигате ръката или някакво движение от кръста нагоре, за момчето говоря, трябва да имате емоция. За момичета, окей, има движение с крака, ръце, тяло, цялото тяло работи. Докато момчето има само от кръста нагоре, нищо повече. Музика ние сме ви приготвили, тъй като музиката е от филма, ние сме ви приготвили музиката, така че ще импровизирате каквото искате. Без значение. Балада е, само да знаете, така че каквото ви хрумне, това е. Някакви въпроси имате ли предварително да започнем? Или? Питайте спокойно. Питайте без да се притеснявате. Да питам как ще танцува някой в инвалидна количка? По принцип съм подготвил хореографии, които ще имате репетиции. Съответно, когато избера момичето и момчето, започвате репетиция от януари месец. Яко репетиция, защото много работа ще имате и върху жестомимичен език. Репликите са ви преведени вече на жестомимичен език. Хореографите са ви подготвили танци, знаят музиката, така че и аз се притеснявах дали има такива танци от инвалидна количка. Преди да пиша сценарий, естествено проверих. Има. И е възможно. Просто трябва много, много практика и много тренировки. А за жестомимичния език, да. целият филм се използва? В целия филм използват момчето и Яна, това другото момиче, съответно най-добрата приятелка на Дани. Само момчето е на жестомимичен език през цялото време във филма. И да кажем, това момче през целия филм трябва да се научи да говори с жестомимичен език или... Да, през целия филм само жестомимичен език. Добре. Да, това, да. Питам, вие казахте, че през януари месец ще са самите репетиции. От януари надолу, до април. Да, добре, а колко време и горе-долу? Това зависи от вас вече. Но предвид, че това ще ми бъде дипломния филм и много държа на него, ще бъдат повече. Защото имате жестомимичен език, имате и хореография, която трябва да научите, имате и репетиции на маса, имате репетиции с актьорите, така че доста репетиции ще има. Вече зависи от вас и ще се съобразяваме максимално с вашето време. Имайте предвид, че не винаги ще можем да се съобразяваме, защото 20 човека са актьорите, така че не със всеки ще може да се съобразим максимално и колкото се може. Кога си предвидил да снимаш филма и колко? Май месец. Май месец, 20 минути е филма, но може би една снимашна седмица плътно ще се снима. Може би, сега още не знам. Не мога да ви кажа със сигурност. Да. Трябва добра подготовка. Много сериозна подготовка, защото когато снимахме първия ми филм, защото вече имам един филм, нямахме такава голяма репетиция с тях, докато тук вече ще държа на тази репетиция и то сериозно, наистина. Така че това, ако нямате други въпроси, предлагам да започваме. Супер, кой ще е първи? От момчетата? Момчетата започваме, нали? Жорката ще първи, след това ще Калян, а момичета добре. отвънка. Сега, И само секунда. Понеже в жестомичния език, когато ръкомахате, когато имате мимика,
Глухите хора не казват цялата дума. Те не могат да издават звуци, като А, Б, А. Да, не тия гласните звуци. А, О, Е, И и така нататък. Те ги казват много тихо. Нали, казват нещо. Затова ще имате брошки, с които вие, когато жестикулирате, вие ще се измислите жестомичен език. Без значение какво ще направите с ръцете си. Важно е, когато го правите, пак да имате емоция в лицето и когато говорите, просто да имате като да се чува някакъв звук, когато говорите. Окей? Супер. Да, нещо, да. Добре, Жорка? Първо се представи как се казваш. Аз съм Георги Крачунски от град София, на 14 години съм. Мога да рисувам, не мога да танцувам много, мога да пея, въпреки че това явно няма да е релевантно за филма. И съвсем малко мога да свиря на пиано, не съм, нали, нещо вау. Добре, а снимал ли си се до сега в някакви проекти? Да, снимал съм се в проект в процес на работа все още. Казва се Изгубени в превода, да. И кой беше другия? Добре, няма значение. В реклами снимал ли си? Дежавю, да. В някакви реклами снимал ли си? Не съм се снимал в реклами. Добре, т.е. пред камера, когато си пред камерите снимат, притесняваш ли се? Имаш ли някакви притеснения? Като си имам, нали, някакво планирано нещо в главата, не се притеснявам особено много. Да кажем, че ако в случая нямаш говорене, но да кажем, че забравиш някоя реплика, какво ще направиш? Какво би направил? Импровизация. Импровизиране, като целта ти е да направиш максимално близко до това, което си даден като сценарий. Да. Добре, имаш ли любим филм? Нямам точно определен любим филм. Поначало харесвам филми на ужасите. Филм на ужасите? Кой е филм? Кери или Предизвестена смърт, зависи. Ако трябваш да изиграеш някой герой от някоя сцена, кой би изиграл? Нямам точна представа. Често казано, не знам какъв тип герой ми отиват. Просто... Добре, и последен въпрос, как се чувстваш, когато те снимат? Когато те снимат добре съм, в смисъл. Нямаш големи притеснения. Това е добре. Добре, първо ще започнем с една актьорска игра, нещо да си представим. Първо ще вземем един стол, защото ти ще си на инвалидна количка, така че ще трябва да седнеш. Да. Добре, да кажем, че ти си в стаята си и имаш бюро пред себе си. И пишеш нещо в тефтера. Представи си, че имаш бюро пред тебе, имаш тефтер и в момента и ти пишеш нещо в тефтера си. В същия момент нещо ти идва като съобщение на телефона, вземаш телефона, така че ако искаш твоя телефон може да използваш без проблем. Вземаш си телефона, отговаряш съобщенията на Яна. Тоест, тук трябва вие съобщения давате, но трябва да имаш някаква емоция в тези съобщения, когато ти изпращаш, какво си мислиш, как въобще приемаш тази информация, която Яна ще ти изпрати. Аз ще бъда Яна, когато ти изпраща текстовото съобщение. И ти после ще отговаряш. Окей? Добре, нещо говорене няма. Няма говорене, да. Всичко е актьорска игра. Окей? Ясно. Добре. Когато има на което не разбираш, сега е момента да питаш. Реакция на съобщение. Окей, става. Добре. Когато си готов, започни. Малко е трудно да се представя твърд обект. Хей, Дани, готов ли си за утре? Не се притеснявай, ще се справиш, ще ти хареса тук, сигурна съм. Не, трябва да се впечатляваш и да обръщаш внимание. Те да си гледат работата. Супер, ще се видим утре. Лека. Добре, и оставаш телефона. Добре.
Айде сега и Марти да се включи вече. В сцената, в която говорите с родителите си и да кажем, аз ще бъда бащата, не, замисли с това, ако искаш, иди седни до него по-добре. Добре, ще стане така да ме вижда, поне да има някакъв визуален Ясно. контакт, с това да мисля, че ще ми трябва. Така. Сега, на вечеря сте и информирате... Вечеря. Моля? Вечеря просто си. Да, вечеря. И информирате родителите си, че ти всъщност се записал че има прослушване, още не си се записал, но има прослушване, за което искаш да участваш. Баща ти реагира малко по-импулсивно и казва, че няма да се записваш, т.е. ти нямаш талант и няма смисъл да се записваш. Тогава ти се ядосваш, с инвалидната количка ще кажем, че си отиваш в стаята си. В случая сега ще станеш и просто ще си тръгнеш. Да. И след това Марти става след тебе и тръгва. Той има съответни реплики, които знае кои са. Знаеш кои са? Ми припомниш. И аз май нямам. Виж, направи една репетиция при вас. То ще Да бъде видите дали си един доста Самия. кратък разговор, между нас, който главно ще се чуват тези звуци от устата и всъщност и главно мимиките и лицето. Иван започва с което е баща ви. Майка ми, как мина първият ти учебен ден в живот в новото училище. След това ти казваш, беше добре. Някаква мимика, нещо си измисляш, без значение. Михаил, брат му, ще има прослушване последващата седмица в училище. Тоест информирането, първото информиране. Изабел, майката, наистина ли това е чудесно? Дани, трябва да се запишеш. И след това бащата отново. Но Дани как ще участва? Той няма никакъв талант. И след това ти отговаряш. Той има талант. Иван отговаря, съмнявам се. Ти вече си тръгнал, ставаш и се отиваш в стаята си. След коя реплика си тръгва? Yes. Съмнявам. Съмнявам се. Тоест, когато кажа съмнявам се, ставаш и тръгваш към стаята си. Аз ще съм майка. Аха. Да. Те вече не безпомислено за майки. Добре, че поне на 10. Обичаш да не се връщам да те питам излишно. Не, снимай ми това. Къде? ако обичаш, да. Да не се връщам излишно. Сега... Добре. Сега първоначално ще започнем с как си вечеряте нещо и след това започваме с Иван. Готови ли сте? Окей, нека да започваме. Как мина първият ти учебен ден в новото училище? Наистина ли? Но Дани как ще участва? Той какъв талант има? Съмнявам се. Добре, айде още един път да го направим. Само, че когато го говорим това нещо, т.е. седни си. Звук, нали? М? Звук. За звука, когато го говорим това нещо, първо казваш Беше добре. беше добре. Беше добре. И прави с ръцете си за жестомимиката. Без значение какво, нали? Ти така ако го вдигнеш, то всеки може да вдигне така и да каже беше добре. Но когато мимиката ти е важна, го направи с мимика. И това беше добре. Ясно. И това е. Когато има тази комуникация между тях, между актьорите, между бащата, майката и брат ти, трябва да имаш изненада, т.е. някаква емоция от това какво Те казват. те казват. Точно така. Значи бащата се Да. засяга, братът се защитава, И- майката се подкрепи. Точно. Ясно. Ти имаш различни емоции, в които трябва да усетиш в един кадър. Да, Разбираш? Добре. Айде пак да го направим. И не се усмихвай. Добре? Как мина първите учебен ден в новото училище? Добре, пак ще го направим. Не гледай към мене. Защото аз съм там някъде, но не гледаш мен. Ясно, Гледаш ясно. се Гледаш си някъде там, да. Представи се, че има някой. Аз съм... Някъде там. Да. Аз ще Стената. преместя шал обаче на някой от дамите, извинявам се. Много ден. Дано не ми се... Ето, за най-лесно. Да. И тук е малко. Добре, готови ли сте? Жоре, отпусни се, не се притеснявай. Ясно. Тук не хапа. Никой нищо няма да ти Знам. каже, просто правим един кастинг. Тук някъде майка ти и баща ти. Да, и да. гледаш камера.
Това е. Гледаш там ситуация. Окей? Да. Добре. Започваме. Как мина първите учебен ден в новото училище? Наистина. Но Дани как ще участва? Той какъв талант има? Вече ставаш и се тръгваш. Той докато ти го казва, ти вече ставаш и се тръгваш. Много важно, последен път го правим. Спокойно. Просто не мога да запомня сценария много. Не се притеснявай, аз ти давам просто насоки, да. Ти ставаш и си тръгваш с стола, моето момче. Не, нищо, нека да стане така. Той няма сега как да го направим. Няма как малко. Така, Ще е малко сложно. Въртиш колелата, т.е. трябва да караш, т.е. трябва да се преместиш. Когато кажа репликата, че но Дани как ще участва, той какъв талант има, промени физиономията ти. Той трябва да се засегнеш. Да. Той ти засяга егото, самочувствието. По този начин те смачква по някакъв начин. Разбираш ли? Да. Това трябва да го усети и зрителя. Защото ти не казваш нищо, защото ако си можеш да го говориш, ти ще кажеш нещо. Това, което Да. направих, то е точно това. Да. Добре, супер. Айде последен път го правим. Как мина първите учебен ден в новото училище? Добре. Но Дани как ще участва? Той какъв талант има? Добре. До тук това. Сега ще направим танцуването.
Представи се първо как се казваш и на колко години си. Здравейте, аз съм Калян Кънев, на 14 години съм от град София. Ходих на пиано за 3 години и да, като цяло. Добре. Снимал ли си се до сега някъде и къде? Снимал съм се в проекти, които сме правили с Film Kids Academy. Наши си филми. Ваши си филми. Да. Клип се снимава. Да, и в Предаване се снимава. едно предаване и в един клип на една Паула. Мгм. Добре, т.е. имаш опит пред камера. Да. Добре, имаш ли реплики? А, Тоест, имал ли се реплики, като се снимал? да, имам съм. Да кажем, че ако забравиш някоя реплика, как би реагирал? Ако забравя една реплика, се опитвам да импровизирам и да продължа да говоря и да не прекъсвам цялото нещо и да го замажа някакси. А когато импровизираш, какво е важното? Да не спирам и просто да продължи цялото нещо и да го направя да звучи смислено. Като цяло. Добре. Кое ти е най-трудно да играеш? Монолози, когато имам прекалено много реплики. Просто, когато имам прекалено много реплики, ми е по-трудно да се фокусирам на самата ми актьорска игра и предпочитам, когато имам по-малко реплики, но играя повече актьорски. Добре. Знаеш ли някой монолог, който можеш да кажеш сега? Да импровизираш нещо, да кажеш. Знам, ама... Айде. Нещо много се притеснявате. Добре, значи знам един монолог, ама не знам доколко... Докъдето искаш го кажи, Добре. просто започни. Здравейте, ще ви разкажа един филм. Чайте. Виж. Здравейте. Днес ще ви разкажа една история от един филм, стар филм. Казва се Небето над Берлин. Има едно време едни ангели. Те може ли да чуват... Мислите на хората? Не мога. Можеш. Хриси от средата гърлото ме боли. Трудно ми е да говоря, настинал съм. Повечето от нас ще говорим. Те не знаят историята. Да. Знаем само аз, Да. Добре. И да сбъркаш? Добре, все така. Да. Както сме направили портфолиото ти е. Да видят портфолиото. Здравейте. Днес ще ви разкажа една история от един филм, стар филм. Небето над Берлин. Има едно време едни ангели. Те може да чуват мислите на хората, но виждали света само в черно и бяло. Един ден един от ангелите се влюби в една млада, красива жена, изпълнена с живот. По-късно в същия ден ангел срещнал един мъж. Той пил чай до един павилион в студен есенен ден. Ангелът решил да чуе мислите му. Ангелът се доближил до мъжа и мъжът разказвал за колко е хубаво да пиеш студен чай топъл чай в студен есенен ден, да миришеш Падналите си листа. да миришеш падналите есенни листа. Супер. Това ми трябваше. Добре. Какво обичаш да правиш в свободното си време? В свободното си време като цяло обичам да се социализирам, да излизам навън с приятели, просто да правя нещо. Най-много не харесвам да седа вкъщи и нищо да направя и да гния. Да действаш. Викаш, Да. обичаш да правиш. Да. Супер. Добре. Коя роля ти е най-любима да играеш? Каква роля си представяш, че можеш да играеш най-добре? От някой филм, ако искаш, кажи. Не мога да се сета, като цяло... Ако си изведеш от това какъв човек си, с приятели си, семейството си, Не как се просто държиш. да гледаш. Да. Под шантава роля. Добре, това Как е да пак го от някаква опиша? насока. Как да го пиша? Например, имаме някакъв филм, аз съм някакъв пич, дет има странни интереси, държи се необичайно със всеки и като цяло е по-така. Виж така.
Да. Уидеш. Да. Идеално. Супер. Това ми трябваше. Добре. Какво според теб прави един актьор добър? Това, което прави един актьор добър е да като цяло да е просто отговорен с работата си и да искрено да полага усилия да се подобрява с актьорската игра, с действията, с всичко, което е свързано с актьорското и като цяло просто да е адекватен човек и да полага усилията да става все по-добър и да надгражда себе си винаги. Да не седи на едно място и само да мисли да си качва нивото. Браво. Много добре казано. Браво, Кала. Добре. Искам ти дам някаква задача, някаква актьорска задача. Христи, някаква идея? Дори да не е от сцената. После от сцената. Да, после от сцената. Добре, кажи ти, ако искаш. Добре, благодаря. ще Моля, да разбира се. включа. Ти си в гората. Те чакай. Да те чуват тук. Ах, много обичам да говоря на микрофон. Ти си в гората. Ти си сам. Не е тъмно. Представяш си, че има празна пътека, която трябва да отведе до езеро. Тръгваш по тая пътека, обаче изведнъж правата пътека започва да криволичи и те води в път и в посока, която ти не можеш да определиш къде е. И колкото повече вървиш по нея, толкова повече езерото се отдалечава и се превръща в една стена. Как ще счупиш цената? Да, си готов, Кала. Стоп. Спираме. Чай. Да.
само той служи много брошка, фетиш. Да не е. Где? Служава направо се да служи. Извинявай, Као. Тръгни се си. Сега, ще дам една малко по-лесна задача. Първото ти влизане в класната стая. Ти се местиш от друго училище, в което са ти се подигравали за това, че си по-различен от тях, че не можеш да говориш, че си на инвалидна количка и влизаш в новата класна стая, в която е най-добрата ти приятелка. Да. Всичко ти е ново. Учители, с ученици, Да. само Яна. Когато влизаш за първи път, искам това да се усети, че ти леко си притеснен. Че не знаеш какво ще се случи, не знаеш как ще реагират учениците, когато те видят, че си в инвалидна количка. Ако искаш с това, когато влизаш вече, с това леко го придърпвай напред, едно влизаш в класната стая. Марти ще играе с господина, който ще те приветства. Ще казваш само добре дошъл, Марти, Дани. Дани се казва актьорчето. Добре дошъл, Дани, в нашия час. Казвам се господин Андреев. Казвам ли го? Да, казвай го. Аз съм господин Андреев. Просто да му даваш опора на за това. Добре. Да. Ти влизаш и си сядаш на място. На новото място. Тоест сядаш. Ти имаш с количката до новото място. Разбра ли? Ага. Някакви въпроси? Ами... Аз, да, на ново пространство съм, това го разбрах, ама самите деца някакси гледат ли ме накриво или нещо шептат ли? Ами гледате изненадващо. Изненадани, че това, че ти си в количка. Ага. Още не знаят, че ти не можеш да говориш. Аз не мога да говоря. Не. Значи с такива... С жестомичен език говориш. Още не говориш нищо, когато влезеш в класната стая, нито говориш, нито нищо. Нищо не правиш. Само влизаш емоция. Както казах в този филм, само емоция ще има от тебе, от актьора. Аз до най-добрата ми приятелка ли ще седна или... Не, ще седнеш малко по-назад. Тя е пред друг ученик. До друг ученик. Сядаш най-отзад. Ученик ти прави свободно, ти прави място, за да седнеш най-отзад. Ага. Ако искаш, ако ти е по-лесно, го прави прав. Просто ми е по-важно емоцията на лицето ти, отколкото това как ще се движиш с стола. Искаш ли така да го направим прав? Не. Както? Добре. Когато си готов, започваш. Васко, фокуса, натискаш върху него и той фокусира. Не е нужда да мърдаш фокуса отпред. Добре. Здравей, Дани, добре дошъл в часа. Аз съм господин Андреев. Ученици, някой да по случайност да знае жестомичен език? Ще ми помогнеш ли? Добре, сега влизаш на свободното си място. Просто реакцията ти от това, когато виждаш учениците,
ти буквално гледаш него само. Новата обстановка, която е. Учениците са ти по-важни, защото ти не се местиш заради господина. Той, както виждаш, е приветлив. Не комуникираш нищо по никакъв начин. Просто казваш здравейте. Това е. Нищо повече. Когато влезеш, вниманието ти към учениците. На теб ти е важно те как ще реагират. Дали ще са същите, както е било преди предишните ученици, или по нов начин ще те приемат. Как ще те приемат те? Това е много важно в началото. Айде пак от началото. Добре. Влиза ли го приветствие? Да. Импровизирай, казвай нещо, само се представи, че си господин Андреев и си топ. Да. Почвай. Здравейте, аз съм господин Андреев. Здравей. Заповядайте в часа. Тук започваме, няма проблем. Ученици, това ни е новия ученик. Това е Дани. Приветствайте го за добре дошъл. Добре, стоп. Много добре. Много добре. Айде още една задачка да ти дам, Добре. Само сетя коя беше. Добре, вечерята. Марти, и ти вече участваш. Да. На вечеря сте. С родителите ти, майка, баща и брат имаш. Той играе брат ти. Като информираш, баща те пита как е минал първият ти ден в новото училище. Да. Ти казваш много добре. Измисляш си. Да. Много добре. Просто казвам му, че е добре. Да, добре. Да, окей. Както ти казах в началото, когато... Да. След това, брат ти казва, че има прослушване за последващата седмица. Какво има? Че има прослушване за последващата седмица. Прослушване? Прослушване, да, за концертите на живо. Да. За където се записваш. И всъщност баща ти реагира по-остро за това, че как ще се запише, откъде той ще има талант. Да. От какъв взор. И това те засяга. Той не го прави с жестомичен език. Ти четеш по устните. И тогава, първо, имаш една подкрепа от брат ти. Подкрепа от майка ти. Обаче от баща ти не. И това те засяга. Точно това те засяга. Аз съм майка. Да. Играй с лицето. Пак, много е важно. Окей? Супер. Ако ще правиш нещо с жестовете, тук. Да не са ти пред лицето. Да, добре. Значи, на вечеря съм с семейството ми, разказвам колко е хубаво било училището. Брат ми обяснява за някакъв концерт, там, прослушване на живо. Иска да ходим, но баща ми... Ти си окей, искам. Аз съм окей, искам. Мама казва, Дани трябва да участва. Аз казвам, Дани трябва да участва. Ти имаш реакция на това, че мама те подкрепя. И в този момент бащата те реже, той какъв талант има. И това И това е реакцията, в която трябва да се види, че ти си засегнат от думите на баща ти. И когато той казва, брат ти, че имаш талант и трябва да се запише, ти ставаш и си тръгваш. Защото си разочарован от това, че баща ти не те подкрепя в това. Но имаш подкрепата на брат ти и майка ти. Да. Имаш 3 състояния да смениш. Щастлив съм, те говорят за прослушване, майка ми иска Имаш да... интерес към това прослушване. Да, майка ми иска да добави, но баща ми отрязва. И там промяната. Да, аз просто трябва да покажа в лицето ми разочарование, че не трябва да... Първоначално ти си щастлив. Нормален разговор започва. Да. Когато той казва, че има прослушване за последваща седмица, може да се усмихнеш, може някаква емоция да го дадеш, че бих искал да се запиша, това ти говори емоцията. Да. И когато вече баща ти каже, коренна промяна. Добре? Правим това, след това, като свърши, преди да върнем другото момче, ще пуснем Ювето, защото тя на кормуване. Добре. И супер. Влиза Няма проблем. Готов ли си? Да. Супер. До тук много добре се справяш, наистина. Готов ли си, Васко, ти? Добре. Звук? Има. Пускаме. Тоест, когато сте готови. Как мина прослушването ти как мина в училище?
как ще се запише, той какъв талант има, че да се записва. Браво! Много добре! Стоп. Браво. Стоп. Това беше уникално. Не спираме камерите. Не спираме Няма камерите. нищо става. Много добре. Добре, Дани последно. Да, вече не сме Да. Кава, последно с танца. Да. Айде сега, Дани. Айде. И да влизат на нищо, да трябва да размери рожденичката ще го пуснем да почерпи. И ще трябва да тръгне. Ще празнуват рождение. Нищо не А не, няма ли да празнуваме с тях? Не. Срам Да, няма. работа сте. Днешния Айде, му беше. давай си, че няма време, че през 15. Имаш музика, която ни е подготвена за тебе, т.е. от филма ще бъде тази песен, Да. така че нея ще я пуснем, влизаш буквално в тази песен. Даже знаеш какво, без ключката искам да си. Искам да влезеш максимално в тази роля. Чуваш, т.е. ти не чуваш, но глухите хора чуват по вибрацията на пода. Да. Те са боси, чуват по вибрацията, т.е. усещат по вибрации. Трябва да танцуваш максимално, изражение, емоция. Трябва да се види това в лицето ти. Ага. Това е А сам не танцувам? Сам. Тук си сам. Окей. Да. Готов ли си? Камерата не спираме? Но. Звука може да спрем. И камерата всъщност спираме. Начало. Стоп. Браво! Супер! Супер! Това беше. Влизай госпожите там, дето трябва да тръгнат от 4 часа да влезат всичките на куп. Си водичката. Беше интересно, беше забавно и беше нещо различно. Така се провежда един кастинг. И най-интересното беше, че имаше най-различни задачи, най-различни импровизации на децата и беше интересно и за мен, защото това ми беше първият кастинг, който направих за филм. Заради това беше интересно и за мен. Както и за хората, които бяха зад камера и пред камерата. Така че това беше за днес. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да коментирате, да харесате, да абонирате. Подсказват ми какво да казвам. Да се абонирате и до нови срещи. А ние бяхме Cinema Kids.